при мен е Георги Косталевски, известен също така като и Iron Man. Той е един от най-успешните, всъщност най-успешния, как да кажа, играч от школата на играч.com. Здравей! Искам да ми кажеш защо не успя да се класираш за турнира днес. Ами не ми достигна малко шанс, може би, в последната фаза. Взех сателита, който беше $22, но на финалния сателит бяхме много хора и не можах да се класирам. А от колко време се занимаваш с покер? Малко повече от година, 2-3 месеца. И всъщност основните виновници за това ти да се занимаваш с покер са играч.com. Абсолютно. Значи играч.com е сайт, от който съм научил всичко, което знам в момента за покера. Страхотно. Искам да те попитам, в неделя ти предстои битката на форумите в bwin. Ако всъщност дай Боже да успееш да продължиш в неделя за финалната маса тук в Казино Принцес, кое ще избереш? Ами това е труден въпрос. Ще трябва да гледам да ще някакви двата турнира. Ще прескачам от едната маса до ноутбука на играч и може би така ще игра. Не знам. Да стигна до финалната маса в Принцес, пък ще го мислиме. Мислим, да. А с кого от участниците не би искал да попаднеш днес на една маса? Ами значи видях, че Джорди ще играе. Той е така доста плашеща личност в българския покер. За моя радост не съм с него на една маса. От хората, които съм на масата, нямам никаква идея като имена кой как играе, но се надявам в първи час се ориентирам и да тръгна играта. Ще ти стискаме палци и до нов хлопа да е с теб. Благодаря. И аз благодаря за интервюто. Всичко хубаво.